Отворена е през 1999 за всички, които се вълнуват от тропически растения, цитруси. Създателят ти Иван Иванов половината време от годината прекарва в България и допълва растителните видове в двора на родната си къща. Другата половина от годината е в Съединените щати, където развива няколко успешни бизнеса. Репортерът Мариана Малева ни води в тази ботаническа градина. Здравейте! Както обещах, сега ще ви разкажа къде се намира тази приказна ботаническа градина. Ние се намираме точно в нейния център, тук в село Гроздьово, само на 45 км от град Варна. Тук можете да попаднете в необикновеното царство на палми, кактуси, цитруси, събрани от 6 континента на земното кълбо. Заедно сме и с нашия домакин Иван Иванов, млад човек, който избира, след като се прибира тук в България, не да отиде в големия град, а да се върне тук на село. Здравейте! Здравейте, как сте? Добре дошли в тропика. Благодаря, добре се чувстваме, много добре се чувстваме тук. Каква беше причината, като се върнете в България, точно с това да се захваните? Кога беше поставено началото? Аз откакто съм се родил, мечтата ми е да живея в тропика и затова съм казал, че ако не мога да живея в тропика, то ще си го направя при мене. И затова всичко, което днес ще видите и ще ви покажа, ще ви пресъздаде в един субтропичен, един тропичен, дори екваториален свят, който е винаги зелен. Виждате един изключително интересен плод, който едва ли сте опитвали тук на нашите ширини. Той има леко цитрусов вкус, но сега Иван Иванов ще ни разкаже повече за него и къде можем да наберем тези плодчета. Тази година на територията на България само тук. Между другото, това е втората по големина палма в България. Напълно озрелия плод трябва да падне на земята, тогава той е вече готов за консумация. Ако вземем костилката на този плод, можем ли да си засадим и да имаме палма в скоро време в нашия двор? Да, палма ще имате. Тя ще поникне. Може би след една година, но за плодове трябва да чакате поне още 40 години, докато тази палма израсте и почне да плододава. А сега ще отидем към банановата палма и за първи път ще видим нейният цвят. В България за всички е прието, че това е палма, но директно казвам, това е трева. Тук може да видите и характерният цвят. Във всеки един двор България може да бъде отглеждана, дори без някакви допълнителни зимни защити. Това са една от моите най-големи гордости. Това са едни маслини старици, донесени от остров Сицилия в Италия. Предполагаемата им възраст е около 160 години. Ботаническата градина в село Гроздьово се посещава не само от българи, но и от много чужденци, които бързо се ориентират за наименованията на различните растения, тъй като те са изписани и на латински. Иван все още си спомня времето, когато хората са посрещнали идеята му с недоверие. Дори когато през 2012 година заради ниските температури до минус 16 градуса загиват почти 80% от растенията в градината, той не се отказва. От тези цитруси слагате ли на масата си у дома? Да. Вече не будят никакъв интерес за нас. Повече туристите? Да, за туристите много впечатляват. Аз много пъти съм казвал, добре, колко ще издеш? Ще издеш един-два протокола, 3-4, това е. Тук ботаническата градина е един от най-интересните цитрони с най-екзотична форма. Сами можете да видите, това е ръката на Буда, буквално прилича на извънземно. Какво трябва да знаем за този плод? Лично за нас той е голяма гордост, защото той не е на една от най-топлите ни зони в градината. Цитрона е по-скоро близък до лимоните, но просто природата така го е направила, че ядливата част на цитрона е съвсем малка, колкото малко лимонче близо до дръжката, а всичкото това, което виждате като пепела на октопод или пръсти на човек, е по-скоро неговата кора. В много държави, като примерно Израел, в Индия, в Бангладеш, цитрона е свещено дърво. Ръката на Буда е свещено дърво и участва в много различни ритуали. Дафиновият лист също се чувства добре тук, защото височината му вече е над 8 метра. В градината все още може да се види и първия кактус, който Иван засажда, когато е бил първокласник. За себе си допълва, че е завършил история и география в Шуменския университет, а дипломната му работа е била на тема климатични предпоставки за отглеждане на субтропични плодни дървета в България.